гел или пяна? Кое е по-добро? От една страна пяната, от друга гела Gillette Series. Няма да забележите разликата, но можете да я чуете. Пяна. Гел Gillette. Гелът за бръснене Gillette Series осигурява до 30% по-добро плъзгане на ногчето за невероятна защита против дразнене на кожата. Затова следващото бръснене с гел Gillette Series. Gillette – най-доброто за един мъж.